Здравейте ви, боксери! Аз съм Корки и това е трети епизод от поредицата на Happy Wheels! Как? Играх един бан допреди малко, сега е това. И го избрах за клипа. Опа, скейт парк. Не, BMX Street ми парк чекнеш. Дата каква беше. Португалест! Ока, год, стана ми гуд. Но скефа! Виктори! Тук няма фейл. Трябва да сте разбрали вече, че имам профил в YouTube. Направих си. Падам. Това беше лесен мапа. Супер. Това не съм прав. Видиш ме, не съм сигурен. Май го играхме. И фейлнах тук или го минах. А май го играхме. Да, май го играхме. Сори. Пак ще го минем ако трябва или ако сме го минали. Да, спомням, че го играхме. Сори, пак че го минавам, ама моля го минем. Ай, Фебере! Ай, Фебере! Тук спри, Фебере! Фебере! Спирай, така, пускай ме. Да не забера, така, май с тебе, Ето към май беше финиш. Добре. За трети епизод има успех. Не съм пелнал никъде. Това не сме го играли. Виждам, че е добър. Гът ли е каската, може да игра страшно тъпо нещо. Назад, напред, бе! Сванах ти мисълта, бе, братко. Имаш такъв пап и сме го играли, май. Това няма да пагна никъде. Защо се въртя? Това е друг част от тялото ми. Не ги любите, бе. Това си. Спайк, това. На това сме играли, майче, в бокс. Помага. Добре, това беше забавно. Happy Wheels test there. What the? Tiger. Yeah. Fast, forma, epidai. Oha. Fast heart. Peace. Не си изпуках гумите, бе. Yes, така. Още малко ще поснимам и ще го кача. И аз да го видя това.
Bios, evo, dobra. Evo. Ne, nu. Restart, evo. Da, това го знам. Да, то е така. Контрол втора тук. Ето. Окей. Няма да е тук, сигурно. Да. Ай, защо не става? Значи винаги там. Добре, нямаш проблем. Добре. И ще спаса много Нупа. Нупски сервер на Майнкрафт. Нупски сервер на Майнкрафт. Мен ме кефи Испания. Мен ме кефи по Испания, ми дръм. Финиширам ли го? Да, мой човек, няма да играм там. Ще си бава времето. Dead Tyson. World War. Ето това май не сме го играли. Да, това не съм го играл аз. И ние, бе. Охо! А нинджа... Нинджата е там. Цела е. Малко по-нависоко трябва, бе. Тук. Упа, медиа. Реснат левел. Окей. Те умряха. Окей, нинджа. Окей, нинджа. Мразя ви, защо сте толкова гадни? Мразя ви. Падай, удари нинджата, бе. Нинджако. Нинджа, мреж, бе. Притиснаха ме, мога да го взема. Добре. Така, добре, 10 сесвен игра и спирам хлеба. Байкара, бе. Мага. И как се минава това, бе? Опа! Пати така. Върнах се, намерих някакъв мап. Добре, аре. Ама аз не мога да го взема. Не се прави така. Пак ще стане. Ай, още малко. Момент. Аре, бе, Крипър тъп. Еми, това беше мен, аре. V-Box. Обичам всички от V-Box. Барон Спаркъл, Venom 961. AK Busy, AK Аре Бай.